Здравейте, с посвета и у нас в 8. Напълно е овладян пожарът, който избухна в химическия завод Свилоза в Свищов. Но все още имат тлеещи огнища. По какви версии за запалването работят разследващите и има ли яснота за щетите, ще ни каже Мариела Дончева. Здравей! Здравейте! Причините за пожара, с който огнеборците се борят вече цяло денонощие, тепърва ще се изясняват, но според ръководството е възможно огънят да е тръгнал от дървесни кори, които са се самозапалили. Не е изключена и версията за човешка грешка. Щетите също тепърва предстои да станат ясни, но това, което каза в сутрешния блок на БНТ изпълнителният директор на предприятието е, че в склада има между 3000 и 4000 тона дървесен материал. На място остават екипи на пожарната, които към този момент се борят с догарящи огнища, но както и ти каза, огънят вече е овладян. Радостната новина е, че и тази сутрин няма отчетени повишени нива на замърсяване на въздуха над Свищов. От вчера тук работят измервателни станции. Припомням, че химическия комбинат Свилоза не работи от края на месец юни заради сериозна авария в содокотела. Още подробности нека да чуем сега. През цялата нощ огнеборците са грижили да не се разпространи в съседни територии. Като цяло в момента догарят количества дървесина, които са в центъра на склада. 6 коли и персонала към тях са дежурили цяла нощ и в момента са тук. От полунощ е възстановено движението за товарни автомобили през граничен пункт Илинден Екзухи. Пропускането на шофьорите става само след представяне на QR-код за влизане на територията на Гърция. И още от изискванията в камиона да има само един водач. Той трябва да попълни формуляр за локализиране на пътници, който е необходимо да бъде подаден най-малко 24 часа преди влизането в страната, но няма изискване за отрицателен тест за COVID-19. Автобус с туристи се запали и изгоря напълно на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал малко след 23 часа на 20-я километър от София в платното посока Пловдив. Няма жертви и ранени. Всички пътници са изведени на време. В пламъците е изгорял багажът на хората. Автобусът е турски и е пътувал към Истанбул. Без ескалация на напрежението протече 61-та вечер на антиправителствени протести в столицата. Традиционно недоволните от управлението се събраха на площад Независимост. На фасадата на новата сграда на Народното събрание бяха прожектирани кадри с арестите от 2 септември. Протестиращите ги изгледаха с усвирквания. По традиция, след 21 часа започна шествието до Орлов мост, който беше блокиран за движение. За днес организаторите на антиправителствените протести са обявили свикването на Народен съд на площад Народно събрание пред паметника на цар-освободител. Започва изплащането на пенсиите за септември. Повече от 2 милиона души, независимо от размера на техните пенсии, ще получат еднократна допълнителна сума от 50 лева. За целта бяха отпуснати малко над 106 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Добавките са част от мерките за справяне с коронавируса и се отнасят към пенсиите за август, септември и октомври. 57 са положителните проби за COVID-19 за последното денонощие у нас при направени 1220 PCR теста. Според данните на единния информационен портал от началото на епидемията заразените са 17146. В болница са настанени 773 пациенти и излекуваните са с 32 повече за денонощието. Един човек е загубил битката с болестта за последните 24 часа. Нови и по-строги мерки срещу разпространението на COVID-19 в Испания, след като страната стана първата в Западна Европа, регистрирала над 500 000 заразени. Мадрид съобщава за близо 530 000 положителни проби за коронавирус. Само за изминалото денонощие новите случаи са около 2500. Първата вълна на заразата засегна най-вече възрастната част на населението.
Сега обаче се наблюдава разпространение и сред по-младите. Ето защо до второ нареждане заведенията ще работят на 50% от капацитета си, маските стават задължителни и на открито, а събирането на групи на обществени места се ограничава до 10 души. Страните от Европейския съюз с излаз на Средиземно море ще се съберат на среща на върха в търсене на решение на кризата между Гърция и Турция. Франция ще бъде домакин на срещата, която ще се проведе в четвъртък в Корсика. В седмото издание на форума ще участват още Италия, Испания, Португалия, Гърция, Кипър и Малта. Темата за напрежението между Анкара и Атина ще бъде основна в дневния ред. Очаква се да бъдат обсъдени още мигрантската криза, климатичните промени и Брексит. Завърналата се на корта след 3 години майчинство Цветана Пиронкова достигна до четвърт финалите на US Open. На 8 на финалите българката спечели срещу французойката Ализе Корнес 2 на 1 сета. С успеха Пиронкова за първи път в кариерата си стигна до четвърт финалите на US Open. Следващата съперничка на 32-годишната българка е представителката на доминиканите Серина Уилямс. Определено ме очаква труден четвърт финал срещу Серина. Играх няколко пъти срещу нея и до сега нямам победа. Да се изправя срещу такъв шампион, такава легенда в тениса, очевидно огромна чест. Наистина очаквам с нетърпение този двубой, защото знам, че усещането ще е специално. Ще се опитам да дам най-доброто от себе си. Всичко в майчинството ми е помогнало. Очевидно е, че ставаш различен човек. Вече не се фокусираш върху себе си, а фокусът минава върху детето. По-организирана съм отпреди. Предполагам, това е нещо хубаво. Имам по-добра психическа издържливост и познавам тялото си по-добре. С това се разделяме. Още важна актуална и проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg. Последвайте ни в социалните мрежи.